Проект "Училище за всички" представя интервю по темата "Моите корени и културното многообразие около мен". Каква роля има вярата във вашето семейство? Вярата в нашето семейство, ходиме на църква, независимо кога, събота, неделя, в сряда, във вторник. Има си ден да посещаваш църквата. Вярващите хора ходят на църква. Какви религиозни празници празнувате? Никакви празници, само бъдни вече. Какво учат децата за доброто, уважението и помощта към другите? Много добре се учат. Има ли човек в семейството, който пази най-много традициите? Да, има. Главата на семейството, мъжа, той пази традицията. Как вярата помага на хората в трудни моменти? Много помага вярата в трудни моменти. Вярваш ли в Господ, нямаш трудни моменти. Има ли специални песни, обичаи или ритуали, свързани с празниците? Не. Какво означава да бъдеш добър човек според вашето семейство? Не трябва да пцуваш, да говориш глупости. Трябва да помагаш на по-бедните хора, на болните хора. Какви ценности искате да предадете на децата? Да се учат от нас, както живееме ние, ние сме техното огледало. Какво според вас не бива да се забравя от ромските традиции и духовност? Не бива да забравят Господ и да следят Неговия път.